Погледни. Да направим нещо. Създава задръстване. Май е англичанин. Господин Клей, до кога сте в Париж? В неделя съм в Кан за премиерата на филма. До тогава ще продължа работа по новия ми проект с участието на прекрасната актриса Силви. Сабин. Правилно. Господин Клей, моля ви. Оператор Бас Ирвин. Дванайсет нула пет.